Телевизия Европа, свободна зона. Трудно ми е да подбера думи, трудно ми е да изразя смесените чувства и емоции, които съпровождаха моята съпротива срещу непомерния, неистовия натиск от най-високи властови равнища да бъде възстановен сатиричния формат в свободна зона. И тук, въпреки всичките ми аргументирани възражения да се завърне господството на Дон Беров, който е истинската корона на демократичния вирус в днешно време, придружен от Санчо Теодор, който е смехоносеца в тази компания. Не издържах. Натиска беше безпримерен. Кой ли не писа във Фейсбук къде са Теодор и Иво Беров? Кой ли не се обади? Звъняха от чужди посолства. Звъняха инопланетяни. Много им било харесвало словоиздържливостта на Иво Беров. Много им харесвала и изразителния подход, стилистика и пластично изразяване на емоции на Теодор Михайлов. Ето защо те отново са тук. Аз ще се отделя в усещането си за самота и ще предоставя ефира на тях двамата. От време на време, може би, ако прекалят, ще се обаждам, но нека да ги чуем, нека да ги видим. Ето ги. Това въведение, добър ден на всички, това вълнуващо въведение, изпъстрено с толкова много словеса, от които повечето излишни, а останалите неверни. И подейства като народна песен някаква, кой не знае Чавдар Войвода, кой не е слушал за него. Обаче това не е сатиричен точно формат, защото под привидните шеги и лековато се крият едни достатъчно дълбоки, неосъзнати и неизказани истини и най-вече, може би, необмислени и неизтълкувани събития, като, например, в предишното въведение на този човек, който се е замислил там и който сигурно пак ще направи някакъв много дълбок анализ, ми хрумна, че нито международните наблюдатели, нито политиците, нито журналистите и дори най-добрите анализатори, които са в лицето на човека, който се е замислил, не си е задал един много важен въпрос относно, или както казват, досежно положението в Сирия. На чия страна да застане цивилизования, напредничав и развит свят? И как може да се разреши този проблем? А основният въпрос на разрешаването на този проблем е при какви условия, при кой режим сирийските бежанци биха се завърнали в родината си? Дали ако там остане Башар Асад или пък ако там вземат властта неговите противници, бунтовниците? Ето това е основният въпрос и аз приканвам присъстващите тук да спрат да се занимават с глупости. Да, с тези занимания, които не водят до съществени изводи и да се опитат да отговарят на този основен въпрос на международно положение. Аз съм отсъстващ. Така че вие присъстващите си отговаряйте. Те самите си отговаряме. Добре, да, аз отправих въпроса към теб, защото ти правиш впечатление на човек, който анализира тази ситуация. Че анализира я и ти, бе? Аз току-що я анализирам. Ти не я анализира, това не е анализ. Напротив. Виж, така се прави анализ. Не, напротив. Изпани се, погледни камерата и кажи, уважаеми зрители. Не. И разгърни анализ. За да се направи един анализ, най-трудното в него е да се намери точния въпрос. Намери го. Аз току-що го зададох, само че някакви хора... Разви го.
Точният въпрос, тук си прав. Точният въпрос, след като бъде зададен, той трябва да бъде развит. Но вече това, което на мен прави впечатление и което бих искал от специалистите в тази област или за тези, които се пишат за специалисти, а това са и политици, и журналисти, и анализатори, да отговорят. Но, но работата е там, че те дори не са си поставили този основен въпрос и го потретям, не повтарям, а потретям, при какви условия сирийските бежанци ще се завърнат в родината си. И развития свят, тези, които имат сили, средства и са достатъчно могъщи, трябва да помислят как да осигурят точно тези условия, защото нашия проблем на европейците, ние все още сме европейци, макар че се стремим по някакъв начин да се отдръпнем от Европа, е да спрем емигрантския поток, потока на бежанците. И отговаряйки си на този въпрос, ние може да следваме тази политика, която ще осъществи тази цел. Но ние не сме си поставили въпрос. Е как тогава да отговорим на въпрос, който не сме си поставили? И който професионалистите, журналисти, наблюдатели, анализатори и политици не си поставят. И аз го поставям. Който го поставя да го отговори. Добре. Да ме направят началник на какво? На Европейската комисия, външен министър, началник на ООН, да им разреша проблемите, да им поставя въпросите и да им отговоря. Ми не е ли сатирично това предаване сега? Не е сатирично, ако помислиш. Да, външно е сатирично, но аз пак за четвърти път ще попитам. Ние искаме сирийските бежанци да се върнат в родината си, защото всички се трогваме и се възмущаваме от това, че малки деца, жени са тръгнали... Къде? Не, са тръгнали... Какво къде? Важното е, че вървят извън родината си, отиват там при гръцката граница между Турция и Гърция, без храна, без вода, без средства за съществуване, защото мизерстват и ние искаме всички те да се върнат в родината си, да живеят мирно и тихо, но никой не си поставя въпроса при какви условия. Всички питат сега как да им пратим храни. Ти го поставяш. Да, поставя го. Отговори. За пети път го поставя. Отговори, защо? Кой режим в Сирия ще осигури връщането на бежанците? Ето, това е въпросът и казваш, че това е хумористичен въпрос. Е, не е хумористичен. Не е сатиричен. Хумористично е, че като на конгрес на БКП поставяш въпроси без да им дадеш отговор. И аз ти казвам, ако поставяш такъв въпрос, разгърни анализ, който да носи усещане за отговор. На конгресите на БКП, доколкото съм гледал части от тях по телевизията, се поставят отговори. Там се поставят задачи и отговори под формата на въпроси или обратно. Там всичко е ясно. Там се задава линията. Там няма обсъждане. За да има обсъждане, трябва да се поставят въпроси. А там въпроси не се поставят. И аз бих продължил с две неща, които същите тези наблюдатели, журналисти, политици, анализатори подминаха през последно време. Също много важни въпроси, а ги подминаха. Защо? Не знам, не че не са образовани, не че не са достатъчно умни и наблюдателни. Много ми е интересно дали вие двамата също сте ги забелязали или не сте ги забелязали и какво ви е отношението към тях. Ето, първия въпрос е, че президентът даде сета на Конституционния съд. Вторият въпрос е, че на който пак не се обърна достатъчно внимание, че уважаемият прокурор на Република България господин Иван Гешев сключи споразумение с НДСВ. С КНСБ. Моли да бъркаш НДСВ с КНСБ. Смейте се, бе! Той по-смешно е нещо от това има ли? НДСВ. Има и КНСБ. Значи, има ни НДСВ-то, удари КНСБ. Стига с тия дребни детайли. Има по-смешно нещо, или то е хем смешно, хем има и други измерения и други определения. Прокурорът сключва споразумение, договор с профсъюз. Какво означава това, знаете ли вие? Ами ти прочете ли внимателно причините да се сключи такова споразумение? Да. То си има особености, свързани с възнаграждение, с отношения, които аз не познавах.
Какви, но например? Ги прочетоха ми сега. Добре, да, дай да ви... Да, то кажи, е описано. Какво? Кажи ги. Еми, какво кажи ги? Кажи ги, да кажи. Хвърляш разни такива необосновани обвинения. Аз никого не обвинявам. Задавам въпроси. Задавам въпроси. Тя, ти бъркаш НДСВ с КНСБ и питаш прокурора защо би отключил споразумение. Сега, какво ти отговоря? Не, ти, виж какво, ти няма какво да ми отговориш, явно. Какъв беше въпросът? Ти няма какво да ми отговориш. Ето какъв беше въпрос. Какво значи това, че ще има споразумение? Главният прокурор с КНСБ. Виж какво, Коритаров, хайде опитай се да оставиш тази книга сега. Как, тя е важна, бе? Не, остави тази книга за момент, за минут. Остави я така. Айде сега, отново питам. Опитай се, нали си анализатор? Нали не много? Съм. Не, нали вник? А как всеки ден говориш, че си анализатор? Добре. Говориш, анализатор че... си ти. Не, не. С сега. Такива анализатори, сега, като Иво Беров, можехме да стигнем... Хайде сега не се опитвай, макар че може би ще имаш някой път успех да устромничиш и се опитай да си отговориш на въпроса. Кой? Нали, успяваш да вникнеш в дълбините на нещата. Какво значи главният прокурор да сключи договор с профсъюз? Нека първо да потърсим, защото ти само хвърляш въпроси в пространството и не им търсиш отговор. Не, аз е... Първо поставения въпрос беше при какъв режим ще се завърнат бежанците в Сирия. Добре си запомнил, така, хубаво. Е, ми отговоримо. Айде сега отговорим на този въпрос. Ма, чакай, за Гешев. Ти не мога да хвърляш един въпрос за Сирия. Добре. Ей така на вятъра, сега за Гешев. Господин Коритаров, когато не можеш да отговориш на един как въпрос, да не мога просто да кажи не мога. Как да не мога? Питам за... Започвам сега да, добре, да като направим не можеш, анализ. Не, един анализ. Не, за Гешев. Не, кажи. За Гешев анализ. Айде, кажи. Главният прокурор и изобщо прокуратурата, като съвкупност от главен прокурор и прокурори, съставляващи понятието прокуратура, са очевидно юристи. Не може човек, който е филолог, независимо дали руски, френски, италиански или английски, да бъде главен прокурор, защото прокуратурата работи на основата и върху принципите на правото. Следователно, когато прокуратурата приема да сключи споразумение, звучащо доста ексцентрично на пръв поглед, с организация, която е синдикална, като НДСВ, или, пардон, КНСБ, между които няма никаква разлика в момента, очевидно прокуратурата е видяла в това не просто правни основания, а стратегия, чрез която на основата на правото да бъдат разрешени проблеми. Стоп. Проблеми, свързани с синдикални защити и проблеми, където роля има прокуратурата. И ако хората, проблем, които се чудят как какво се значи, според... които да осъществяват синдикални защити, какво според тебе, каква е работата на главна инспекция по труда, на изпълнителната агенция главна инспекция по труда? Какво трябва да прави тя? А според мен тя трябва да обикаля и там, където има трудови проблеми. Например, работиш месеци без да ти се заплаща възнаграждението. А той от двете инстинкции... Тогава ти ясно разбрах. Без разбрах. Да ти се заплаща възнаграждението, идват, проверяват... Така. Какъв е проблем и добре, го решава. Така, коя от двете институции тогава трябва да решава този проблем? Дали изпълнителна агенция, главна инспекция по труда или прокуратурата? Коя от двете? Ето така, по времето на Иван Костов така бяха анализатори. Аз казвам ли ти, че България трябва да бъде членка на един подпост? Казвам ли ти го? Ето, това е анализатор. Понеже от онази епоха. Не, не, за това е онази епоха, дрън-дрън, понеже стигнах до същината. Ето. Понеже стигнах до същината, до главния въпрос, до смесването на институции, които не трябва да се смесват, и сега трябва да... А защо? И сега трябва... Кара да мислиш, че се смесват и трябва... че се преплитат институционални не само се преплитат, нещо повече.
едната институция неправомерно измества едната институция. Ма не е вярно. На каква основа правиш такъв извод? Каква е правната основа, това, юридическата основа, това, която това, ти това, смяташ, това, че това... Драги мои, ако гледаш руски предавания, точно като в руските предавания, когато там някой опозиционер започне да говори нещо срещу Путин или срещу върхушката в момента в Русия, веднага всички започват да го прекъсват. А кажи, че си опозиционер, аз не го знаех. Да. Щом си опозиционер, си свободен да говориш. Като всеки нормален журналист съм опозиционно настроен. Срещу кого? Действително, ти чували си по-тъпи въпроси, от които днес зададете кои не бе срещу кого си настроен опозиционно? По-тъпи въпроси чувал. Срещу официалната власт. Естествено. Гледай. Добре, дай, кажи правно. Аз разбирам за какво става въпрос. Аз лично мога. Айде, записвай си. Лично аз мога отговоря на този въпрос. Такова ходатайство и натиск отгоре възстановиха присъствието на сатиричното предаване, той бил опозиционер. Предаването не е сатирично, да не е ти сатирич. Пак нищо не си разбрал. Па ти нищо не си разбрал. Добре, нали ще да мълчиш днес? Не ти казвам, айде, да млад, че тях... Добре, Теди, кажи, моля ти се. Теди, кажи. Да, разбрали за какво става въпрос? Аз разбрах за какво става въпрос. Имам отговори на двата въпроса. Чудесно. На първия въпрос, при какъв режим бежанците ще се върнат в Сирия? Отговорът е много прост. При мирен режим. Ако има мир, сега зависи, разбира се, неговото постигане е доста сложно. И това зависи от редица фактори, които ние сега така или иначе нямаме време да ги осъждаме. Нито ние ще постигнем мира в Сирия. Но единственият режим, при който хората няма да си напускат страната, извинявайте, и няма да ходят да, с семействата си да минават през други държави и да се бият с полиция и така нататък, е мирният режим. Добре, но и ти много общо, извинявай, нали че те прекъсвам, днеска малко властово се държа, не би трябвало да бъда. Кого ние да избереме, аз не мисля, че ние мога да избереме. Само ще се намеса да помогна на Теди. Не мирен режим. Просто ще се върнат при подходящ режим. Та едно и също. Как ще едно и също? Подходящ? Въпрос. За какво подходящ? Ами за това да се върнат. Съвсем... Ама кой казва какъв? Ами те ще си преценят. Има сблъсък на две страни. Едното е Башар Асад, който се подкрепя от Русия. Другите са бунтовниците, които се подкрепят от Турция. При кой режим? При Башар Асад или при бунтовниците, ако те победят, биха се върнали сирийските бежанци? Това е простичкият въпрос. Ако няма отговор, кажете няма. Какво е ама това? Ама не само това, ами тук имаш 10 секунди да пускаш. Да, сега точно 10 секунди, в който се вижда натиска отдолу за... За това иначе много сериозно предаване. Абсолютна сатира, между другото, все по-готино става. На втори въпрос моля да отговоря. Какъв втори въпрос? Имаше втори, той е по-важен. Втори въпрос, какво значи това, че главният прокурор е сключил споразумение с КНСБ? Да, кажи, това е много важно. Това значи, че скоро ще има акция в КТ подкрепа. Не е това. Не е гениално хрумване, пуснете 10 секунди, защото иначе ще почне да говори срещу Бойко Борисов. Вижте, за Бойко Борисов искаме да поговорим малко, понеже сега имаше и някакви събития покрай него. А, не. Новини. Това. Сашо, увеличи ме. Човека каза, а, не, новини. Видя ли? Стига бе! Да, вече съвъкупният български народ вече е научил какво става, когато заговорим тук в това студио Свободна зона за Бойко Борисов. И точно исках да кажа, точно подхванахме. Стига бе, човека ти каза новини.